И здравейте хора, здравейте и добре дошли в това видео. Днес ще накараме изкуствен интелект да познава снимки на някои от нашите известни личности, като целта е да видим каква история той ще измисли. И ето сега ви показвам това, което съм му написал. Първата личност е Слави от The Clashers, разбира се. Слави от The Clashers, това е най-популярният български канал. Гледат го деца, гледат го може би подрастващи, гледат го със сигурност хора вече към пенсионна възраст, така да го кажа, нали, по-възрастни хора. В това съм сигурен, но да видим дали ChatGPT ще го познае, понеже тук му използвах най-известната снимка, което може би беше грешка. Надявам се да не го познае. Добре, какво да напиша? Страхотно. Този мъж излъчва едновременно решителност и една специфична подреденост. Неговия поглед е на човек, който обича да анализира детайлите, преди да действа. Нека му вдъхнем живот. Добре, за сега има точни попадения. Виктор Стойков. Добре. Произход. Роден и израснал в Пловдив, в подножието на едно от непетата. Детство. Виктор беше от децата, които не играеха на кривница, а по-скоро сглобяваха сложни макети на самолети. Добре, ще е интересно, ако това видео гледат оригиналните хора, макар че къде съм аз, къде е Слави. Прекарваше летата си при дядо си, който беше стар часовникар. Там долу той научи най-важния си урок, че ако една малка запечатка не е на мястото си, целият механизъм спира. Беше тихо дете, който предпочиташе книгите за велики откриватели пред футбола. Всъщност не знам дали Слави е бил, той винаги е бил умен, но дали е бил толкова кротък. Нали, да не забравяме, че той почна кариерата си сравнително късно, нали, не над 20 години там като повечето. Какъв искал да стане? Като малък мечтаеше да бъде архитект на бъдещето. Човек, който проектира градове на Марс. Слави е Илон Мъск. Рисуваше скици на сгради с стъклени куполи в тетрадката си по математика. Животът му днес, професия. Днес Виктор е главен софтуерен архитект. Добре, тия неща, които ги знам, защото има някои неща, които няма как да ги знам, са направо. Тук между смятам, за да е максимално истинско, да няма толкова много едитване. Ще го оставя. И просто той не проектира сгради, а сложни цифрови системи, които улесняват живота на хиляди хора. Известен е с това, че може да открие грешки в хиляди редове код, само с един поглед през очилата си. Любим филм Генезис на Кристофър Нолан. Обожава идеята за нивата на съзнанието и архитектурата на сънищата. Това е филм, който го кара да мисли дни наред след гледането. Най-голямата му мечта да построи малка модерна хижа в Родопите. Това съм сигурен, че може и да е реална мечта на Слави, защото така си мисля. Той просто много обича да ходи там паранормално, природа, това си е негов стил. Напълно независимо от електрическата мрежа, където да отиде да живее за една година в пълна тишина, далеч от екраните и най-накрая да напише свой собствен научно-фантастичен роман. Добре, това като мечта ми харесва за Слави. Той има вече 2-3 книги, поне за толкова знам. И така. Борис или Боби Ангелов, произход, роден и израснал в Благоевград, в квартал пълен с млади хора и живот. Детство. Боби беше детето, което организираше всички мачове пред пурка. Винаги беше леко разрошен с неизчерпаема енергия и остър език. Още в училището беше известен като адвоката, защото винаги намираше аргумент да защити приятелите си пред учителите. Малката цепка на веждата му е спомен от една лунна гоненица в училищния двор. Според мен е мода, не е никакъв спомен, но както и да е. Детска мечта. Искаше да стане спортен коментатор. Обожаваше да имитира гласовете на известни водещи и да предава на живо квартални футболни срещи. Това звучи повече като племенник, отколкото като Анди. Професията днес. В момента Борис е успешен подкаст водещ и социален критик. Той има канал, между тук е близко, нали, не е подкаст водещ, ама пак е инфлуенсърска професия, в който обсъжда актуални събития, технологии и обществени проблеми по много директен и забавен начин. Хората го харесват, защото казва истината право в очите, точно както показва с пръста на снимката. Любим филм Вълкът от Уолл Стрит. Пленен е от динамиката, харизмата и скоростта, с която се развива действието. Най-голямата му мечта да направи собствено телевизионно шоу, ток-шоу в прайм тайма, което да промени начина, по който медиите общуват с младите хора в България. Всъщност неговата мечта и тази на брат му Дани са свързани с младото поколение и така нататък, но едва ли телевизионно ток-шоу. Както и да е. Преминаваме към личност номер 3. Така, къде е Анди без Дани? Просто Дани, Анди, Дани, все си заедно. И сега да видим каква история ще измисли за Дани. Той, Нико Дамянов, произход, роден в морската столица Варна. Той е нашинец. Израснал е с шума на вълните и мириса на сол, което е оформило спокойният му на свободолюбив характер. Той всъщност тук наистина се изглежда доста спокойно, ама да го видиш като
му направят някой пранк. Не е толкова спокоен. Детство. Никой беше детето, което винаги имаше най-интересни играчки. Не защото бяха скъпи, защото знаеше как да ги разменя и комбинира. Той е бил хазартен такъв, хитрец такъв. Прекарваше, сега представете ли за да каже, че работи в заложна къща. Прекарваше летата си на плажа, където помагаше в малкия бар на баща си. Там се научи да общува с всякакви хора и да разбира нуждите им само с един поглед. Да, все по-близко сме до това да работи в заложна къща. Детска мечта. Искаше да бъде капитан на презокеански кораб. Мечтаеше да пътува до екзотични острови и да носи подаръци от целия свят на семейството си. Той всъщност мисля, че и сега иска да носи подаръци от целия свят и сега с тези обикаляния всъщност му се получава. Професията днес. В момента е менеджер на верига заведения за здравословно хранене. Добре пак. Обича динамиката на бизнеса и точно и често може да го видиш лично да проверява продуктите, както на снимката, защото държи на най-доброто качество за клиентите си. Всъщност той наистина си има продукт, нали, лава бер, пуканки, всякакви други такива напитки. Така че да, надявам се наистина да си държи на качеството, въпреки че не е менеджер на верига за здравословно хранене. Любим филм Голямото синьо на Люк Бесон. Филмът го връща към детството му край морето и го вдъхновява със стремежа към свобода и безкрайност. Най-голямата му мечта да си купи малка плътноходка и да обиколи Средиземно море, като готви за приятели на борда и открива скрити заливите, които няма пътища. Реално погледнато, той ако можеше да си купи кораб и да си покани цялата тайфа там от инфлуенсъри там, които са Лина и там другите, реално наистина това би било като една мечта за него и то за всеки един от нас, нали? Кой не иска да си отиде с приятелите край морето? Може би той, който има морска болест. И така, преминаваме към личност номер 4, а именно Кристофър Уайт. Човека, който е невероятно креативен, изключително много ме радва. Той човек ще направи игра за 12 часа. В смисъл, аз мога да направя игра за целия си живот. Разбираш ли? И супер много креативни идеи има, просто супер много колекции. Направо имам чувство, че хора, абонирайте се за канала му, за да може да си вземе втора къща, защото скоро ще му трябва една къща само за всички фигурки, карти, колекции, които има просто. What the fuck? Той се казва Крис и той кръсти Кристиян, смисъл, не знам дали цялото му име е Крис или е Крис от Кристиян, но ако е така, да, Крис, смисъл, what the fuck, не трябва да казвам имената на хората, тук мога шпионират, смисъл, окей, да почнем да четем, но наистина тук изкуственият интелект оцели идеално името. Произход. Роден в Пловдив, градът на художниците и бохемите. Крис е израснал сред кълдърмените улици на стария град, което е повлияло на неговия алтернативен стил. Честно ли? Това ти прилича на някой, който е израснал в кълдърмените улички. Мисъл, окей. Детство. Като малък Крис беше детето, което не се вписваше в общите рамки. Да, мисля, че това може би е вярно, не знам. Докато другите играеха в футбол, той рисуваше графики в тетрадката си и експериментираше цветовете. Добре, хванал ме, че е артистичен със сигурност. Родителите му и двамата музиканти. Винаги са го насърчавали неговото себеизразяване, дори когато реши да бодиса косата си или лава за първи път. Вау! Детска мечта. Искаше да бъде аниматор в голямо студио и да създава светове. Вау! Супер много е фанал от него. Сега не знам точно кое е вярно, не ми живее в къщата, но наистина доста го е учил, в който всичко е възможно и цветовете нямат граници. Професия днес. В момента Крис е графичен дизайнер и концептуален артист на свободна практика. По-скоро концептуален артист на свободна практика или иначе казано инфлуенсър. Той създава визуална идентичности за инди рок групи и илюстрира корици на фентази романи. Лилавата му коса е неговата запазна марка в артистичните среди. Любим филм Spider-Man Into the Spider-Verse. Вау! Добре, знам, че той харесва анимета и така нататък, но това actually, ще използвам неговата дума, звучи като филм, който страшно много би го изкефил. Обожава смелата комбинация от различни визуални стилове и послания, че всеки може да бъде герой по свой собствен начин. Най-голямата му мечта е да организира мащабен фестивал за дигитално изкуство и музика на открито. Добре, той не е музикант, така че реално погледнато това звучи правдоподобно, където млади артисти от цяла Европа да могат да творят заедно върху огромни интерактивни екрани. Вау! Това е невероятно, наистина. Или го позна, или някъде го позна базата данни, или просто е... да знам. Много, много добре. И нека да преминем към личност номер 5. Добре, анализира. Личност номер 5. Адриан Ейт Соколов. Вау! Произход. Роден в Бургас, но прекарва голяма част от тинейджърските си години в Лондон, където семейството му се мести заради работа на баща му. Този микс от морска свобода и британска underground култура е оформил уникалния му характер. Детство. Адриан беше будно и пакостливо дете. Вместо да пише домашни, той прекарваше часове в местното студио за татуировки на един семейен приятел. Наблюдаваше как се създава изкуство върху кожа. Първата си татуировка се направи сам, с маркер,
когато беше на 8 години. Детска мечта. Искаше да бъде рок-звезда. Не заради парите, а заради сцената и възможността да покаже на света своята идентичност. Професия днес. В момента Адриан е един от най-търсените тату-артисти и модел. Уоу, модел! Той не е модел, той е смишел. Неговият стил е смесен от реализъм и абстрактни елементи, а клиентите му чакат с месеци за час при него. Може би чакат с месеци за новия му албум, но да. Освен това, той е най-популярният инфлуенсър, който често споделя моменти от ежедневието си като този на снимката, докато хапва на крак между две сесии. Любим филм Гарванът. Обожава естетиката на филма, мрачната романтика и идеята, че истинският дух никога не умира. Най-голямата му мечта – да отвори огромно арт-пространство, което съчетава тату студио, галерия за модерно изкуство и малка сцена за млади альтернативни банди, където всеки да се чувства приет. Окей. Има нещо и от Вирко, честно казано, обаче той със сигурност не се занимава с тату студио. Реално погледното това, че има светкавица, мисля, че светкавица беше на слепоочието, не значи, че е татуист, но да, има доста татуировки, просто както виждаме, и изкуственият интелект е доста така стереотипен, предубеден и лепи етикети. Очевидно. И така, хора, общо взето това беше видеото, в което изкуственият интелект Gemini разпознаваше хора, известни личности и им даваше нова история. Доста интересно се получи, на мен лично ми харесва, надявам се и на вас. И може да го опитате сами с снимка на някаква известна личност или на някой ваш познат, но с негово разрешение, защото не е хубаво да използваме чужди снимки без съгласието на човека. Така, благодаря ви, че гледахте това видео и ще се видим в следващото видео.